Така, здравейте, приятели! Вижте какво се случва и тук зад нас. Виждате ли? Ето тези петънца, вие ги виждате. Но това са пчелички, които са в роево състояние, настроение. Както знаете, нашите кошери умряха, остана само един, който се изрои 2 дена преди да отидем на събора. И той се настани в кошер от нашите. Вчера видях, че има ново семейство, а днес виждаме, че имаме нов рояк, който се настанява в един от кошерите, което затвърждава само че аз в най-скоро време... Ти си много мързелива. Това от една страна. Другото, което е, че аз в най-скоро време трябва да стигна до тях, да ги прегледам, да ги подхраня, защото това са млади роячета. Така че със сигурност ще ги напълним отново. Ако така става до края на сезона, може да сме с 14 кошера. Супер яко. Обръщам камерата да ви покажем за какво става въпрос. Тревата е по-висока от кошерите, както виждате. Ние оставихме кошерите с мед. В смисъл, не знаем. Не сме ги оставили, то просто не сме стигнали до там, т.е. не сме вадили допълнително мед. Предполагаме, че в кошерите си има някаква храна, която ги привлича за това, защото 3 рояка да се настанят в празни кошери е вече някакво много мистериозно, но ето показваме го нагледно как се случват нещата. И да кажа за тези, които не знаят как се случват нещата, сега вътре, ако има умрели пчелички, новите пчелички, които ще се настанят в кошера, автоматично ще изхвърлят старите. В смисъл така работи. И пчелите се водят като едни от най-интелигентните животни. Не знам дали знаете, но не са кучетата или котките, ами са пчеличките. Ела тук да поснимаме още малко. Мисля, че във втория кошер се настаняват, Да, във втория кошер се настаняват. Опитай да го зумнеш малко, ако се приближиш. То тревата пречи. Да, върви там. Иди ти. Дай, аз ще отида. Гол. Аз съм гол. Ето да видите. Сега може да му нашляпат, ама дайте рейтинг, че... Шишо! Пчелите са в роево състояние. Ето. Те не жилят. Това трябва да го знаете. Ето как си влизат. И съм супер хепи. В смисъл ето да не кажете, че лъжиме. Този ли? Да. Еми, това е. Това е късмета на начинаещите. В смисъл това е, че не трябва да се насилват нещата. Когато е писано да имаш пчели, ти каквото и да правиш, дори да си такъв ашлак като нас, както в случая, ние по принцип не сме, обаче, както сме казвали не веднъж и 2 пъти, имаме приоритети. За момента нашият приоритет е нашият бебейшо. Ние се грижиме за него, стягаме къщата за него и не можем да стигнем до пчелите. И Кали всяка седмица повтаря, трябва да отворя кошера и... Трябва да изрежеш джанката, Ама между другото, с нощ си говорихме за тази джанка. Че трябва да я отрежеш. Да, и когато отидохме на събора, нали същия ден? Или предния ден беше? Предния ден, да. Се настани един рояк, се настанява друг рояк. Това мисля, че е трети рояк. Ние точно това си говорихме там, имаме и приятели, с които им споделям, те се вълнуват живо на работа, какво се случва с пчелите. И викат, нали, какво става. Викам, човек, много е трудоемко, много е ангажиращо. И писано е да имаме пчелички. Исках да кажа, че имаме цялото оборудване, цялата екипировка, дали сме супер много пари за това нещо. И нали няма как да не ти пука, че пчеличките са загинали. Но 4 кошера са напълно достатъчни до година да ги дублираме. Така че ако е рекал Господ, аз вярвам. Както е тръгнало всяка седмица по рояк, по 2 до края на сезона може да се напълнят. Дай Боже, да. И само да им купим някаква, тук ще им купуваме. Храна. Ние имаме мед. Имаме мед, обаче да. Си трябва храничка ли?
Еми, сега малко витаминки, малко това да се позасилят, да си направят пило, защото, както е тръгнало, тази година също може всичко да изгори. И ако няма подхранване, ще ги сполети същата съдба, каквато и миналата. Но, наистина, радвам се. Между другото, и други наши съседи в района гледат пчели. И точно този ден ми се обади нашия съсед и вика, ние сега тук сме хванали един рояк с един друг съсед. Кажи сега какво да правим. Все едно аз съм тук спеца на вилната зона, разбираш. Но, да. Да. Така. Супер яко. В смисъл, не бяхме пускали много време в този канал видео, но ето, че се случват нещата. Просто нещата отиваха към гибел, но имаме късмет. Да. Защото сме с добри сърца, шишо. Защото от мързел не сме си свършили работата. Не е така. Добре, приятели, ще ви държим в течение, когато ги отворим. Очевидно ще има отваряне на кошерите. Сега най-вероятно Кали ще ги отвори, когато аз съм на работа и е сама, така че просто ще даде обратна връзка, какво се случва. Много съм щастлив и може би говоря така напред-назад, ама да. Да, тази година няма да вадим мед, очевидно. Със сигурност. Не ни трябва да вадиме. Да. Но пък имаме обратна връзка от хората от събора, на които подарихме, че меда е прекрасен. Имаме комари. Така ли? Кой каза? Миленка. Супер. Така че да ви е сладко, приятели, да си правите чайчета, така да си охапвате и да си спомняте за нас. И като си спомняте за нас, мед да ви капе на сърцето. Как го каза? Няма да казвам повече нищо. Чао! Благодарим, че ни изгледахте.